Що ке изявите за тия шопраките от странство? Поздрав. Що, нека пракет по нещо. Що да прави? Некоя евричка, некоя чоколадце и така гол поздрав не са праќа. Не примаш ти, нали? Не примам. Ти джаве ли тук играш? Они, ако сакат да ме гледат нещо, трябва да пратят. Дали? И ми, Оти така, тук държавата... държавата нема пари, нашата Македония нема. Пенсиичката, ке дадат, качия я, сега взимат. После на кое време пак я дадат некој динар. А кой тая работа? Кој там ще ръководе каквото Груевски. Сакаш ли го? Холандски. За 2-3 дена иде пенсиичката. Как се усекиш пред пенсиичката? И шо пак ке запре 30. Кой сега ке качи ли? Тя качи ли, ке качи там. Абе те тая тя качи, шо запира сега ке и тур тия пари. Ама пак е пущат неко иладарка. И ладака Ей, шо? 50 ладаки. Па ти шо малко ли е 50 ладарка? И шо те тия ще ги запря, сега тия ке пущат. И качи ли, на магарата качи ли. И шо бе, малко ли е 50 ладарки? Абе запира, колко години се запира? Това пара се запира, пара. Дек ги строшите парите? Дек ги строиш. Манчик, аз платим струи, води, телевизори и няма пара. Толкова пари. И на мене ки даш неко цървена? И няма вики. Колко ки даш за да флуко? И колко те на тебе вики, колко? Та на мотика. Именно шо? От мотика взема пенсия. Ма под молив. Не, на мотиката има. Шо? На мотиката има. И на мотиката ли стикаме? Ще попая на татуно. Тело, как нападналиха? И шо ти ми нападна? Те провали ми ногата, я още... не оздравява това до коската е била. А как се случва там? У кокошарнико война има ли? Абе, аз идея за яйцата да взема. И он влезе, право на гърба се качи. И аз бутнах го от гърба и право пат на ногата, на другата нога. Навай имах му здраве. ти как му върна? И аз ли? После вземах стап. Трябваше да вземам стап, да го напръчим още тогай. Защо? Ама не правиш така? А не ли го те пати? Избега, излезе. После, когато влева кокошките, он беше отзади. Остави го, само крек. И? Вонка. После го пущих. И сега Петело како? Добър ли? Умел него идеята. Защо заколя ли го? Заколя ли го? Заклага и шо, да не му водам. Защо? От изкаца ли? Злайн така на кокошка, сите кокошки ги тепа. За казиното сега ще го отварят там долу у комшиите. Не, там не чине то. Абе, не там млади ке одат ки има. Ке одат младия. От вошките пари. И аз ке влевам там. Ке влеваш ли? Влеваш, ама. И аз ке дам оттат, ке те подберат. Не, бе. Не. Паричките ще ми ги даваш там ке ми одат. Абе, не колата, ама аз ке видам. Ке видам, дека ще седеш. Викаш и там ке влезеш, не. Ке влезам, лета, ке ти изкарам там. Запашкул. Запашкул. Не, бе, там пред народа ли ке ме застрани?